Министри и правителства не могат и не бива да се мешат в ценообразуването. Това го прави регулатора, който е избран от парламент. И дейността на регулатора се контролира пряко от Народното събрание. Тоест, вие казвате, че сте безпомощни в случая, нищо не може да направите, така ли? Нямаме абсолютно никакви правомощия. Не мога да ви кажа колко е, но мога да ви кажа друго. Има огромен интерес цялата минала година, включително и първо тримесечие, предполагам и второ ще бъде така, има огромен интерес да се купува природен газ от Булгаргаз. Няма, доколкото знам, няма нито един внесен кубик. Тоест, ние имаме най-добрата цена в момента в региона.